Тъй като предполагах, че няма да имам отпуснати средства от Министерството на спорта, аз се обърнах към обществеността с молба да ми съдействат, защото тази година е много важна за моята спортна кариера, за да мога аз да се представя добре и дай Боже да спечеля и квота вече на световното първенство. Но за мен тези стартове са много важни тази година, а ако нямам финансиране, няма как да реализирам и мечтата си за Токио. Така че обществото наистина страшно много ми помогна, за което много благодаря на всички хора, които се откликнаха и се отзоваха на моя апел. И в същото време искам да благодаря и на Българска параолимпийска асоциация, която чрез Министерството на спорта ще осигурят средствата и за световното ми първенство в Корея. Сега ни разкажете за това състезание. Трудно ли беше, лесно ли беше? Състезанието в Ал-Айн, Обединени арабски емирства, беше много емоционално. Не очаквах, че ще бъдем толкова много състезатели на едно място. До сега никога не сме били над 40 човека. В едната дисциплина бяхме 43, а в другата 45, което е изключително голяма конкуренция. Не беше ясно аз къде ще бъда, защото толкова много хора от 41 страни бяхме. Аз естествено единствен представител за нашата страна. Когато дойде вече времето за моят старт, R4 се казва при здравите, това е дисциплина прав, при нас се води R4. И когато влязох в финалите на тази дисциплина, си казах, ето че все пак моят труд се възнагради и по този начин и хората, които са ми гласували доверие, са удовлетворени, защото виждат, че аз наистина работя и не стоя просто да чакам някакви подаяния, аз работя и искам да съм една от най-добрите. И когато видях, че съм и първа жена в класацията, това още повече ме стимулира, защото на световното първенство в Корея ще ни дадат само една квота за жена. И това ще бъде първата жена. Няма значение на кое място, но първата жена. Така че за мен е много важно аз да бъда първата жена. А има ли сериозна конкуренция в това отношение? Колко жени имаш там? Около 18 дами бяхме в състезанието. Между тях 3 или 4 са ми така по-голяма конкуренция. Другите не толкова, но 3-4 жени са ми наистина сериозна конкуренция. За съжаление за тях на това състезание те бяха доста с по-ниски резултати. Но всяко едно състезание е само за себе си. Никой не може да каже следващия път, че аз отново ще бъда първа. Естествено ще работя да бъда първа, но това не може да се каже предварително. А параолимпийската организация, освен че ви помогна финансово, даде ли възможност да проведете тренировки при по-добри условия? Аз ходих в Пловдив на лагер. Да, имах възможност да тренирам на хубаво стрелбище, достъпно за хора с увреждания. Там бях 2 седмици преди състезанието, подготвих се възможно най-добре. Те резултатите го показаха съответно, така че да, помогнаха ми. И да довършим във второто движение, 7-мо място. Между другото, във втората дисциплина, тя се води легнал при здравите, R5 при нас. В тази дисциплина аз за първи път достигам до финал. Откакто съм станала международен състезател, до сега никога не съм успявала да вляза в финал. Това не е ли по-лесната дисциплина? Лактите са подпрени? Да, по-лесната е де-факто точно така. И на тренировки аз показвам много по-високи резултати, но когато съм ходила на състезание, никога не съм успявала да стигна до финал. Не знам какво се случва. Наистина е много странно, но мои близки ми казват как така на по-трудната дисциплина ставаш на по-предно място, а пък на тази не чак толкова. Не мога да си го обясня ясно, този път някак се мобилизирах и успях да вляза в финала. И сега в крайното класиране? На едната дисциплина на R4 съм 6-та, на R5 съм 7-ма. А има ли сборна класация или не? Не, няма сборна класация. Ние сега всяко състезание има определени точки, които се дават. Те все още не са сложени към моя норматив, но ще бъдат начислени в рамките на седмица някъде поместват вече световната ранг листа и така се подреждаме според придобитите точки и вече това също ще ни помогне и за получаването на квота в последствие. Брат ви ли отново ви беше придружител? Да. Благодаря му от сърце. Той винаги ми помага. Той ми е помощник, треньор, психолог, абсолютно всичко. Той ми помага изключително във всяко едно отношение. А сега какво предстои? Сега, следващата седмица, в събота, тръгваме за Полша. Там ще има друга световна купа.
Предполагам, че там също ще има доста голяма конкуренция, защото всеки иска да направи една тренировка преди световното първенство. Там състезанието е от 9 до 15 април и се надявам също да се представя много. Къде точно ще бъдете? Град Щечин се казва града, в който ще участвам на състезанието в северната част на Полша. И след това вече сериозната изява? Да, и най-важното, най-важният ми старт всъщност е световното първенство в Южна Корея, което ще се проведе от 1 до 12 май.